всички от VBOX 7, аз съм Демончето 98. И здравейте всички от YouTube и VBOX 7. Аз съм Демончето 98, а това е Call of Duty Modern Warfare 3. Това е по заявка от Deniplay. Сега ще съм от Spec Ops, защото мисиите ги минах. Може да ми изглежда, че 50,7% са минати, но наистина съм я превъртял. Може някой друг епизод да ви покажа. Сега съм от Spec Ops. Играем Survival и Carbon. Ако Deniplay иска да покажа някоя мисия, да ми пише. Или да пише на моите приятели, защото и те правят геймплееве по заявка. Само да кажа, че може и да ми заредат такова, може и да направя един геймплей днеска на Dirt 3, но още не съм я инсталирал. Ако направя днеска епизод, може и да почна, да направя геймплей, ама ако не направя, значи не съм си я инсталирал, не ми е останало време, защото сега докато зарежда и такива работи, докато конвертирам клипчето, така е. Извинявам се на Deniplay, но ако иска нещо друго да направя в Call of Duty Modern Warfare 3, просто да ми каже, но аз още в първия клип казах, че ако някой иска, който иска, например, да минем отделен епизод или отделна мисия, това се извинявам, но просто така казах и според мен това трябва да се спазва. Не, ако иска сериозно, мога да направя още един геймплей. Не ми е проблемно. Това даже е много хубаво, защото е развлечение, няма какво правя иначе. Така ми съвсем маничко остана да заредим. Аз ще го конвертирам, той излиза малко след конверта. Зато и че мога да правя големи клипчета. Така, скоро ще започна епизоди на Call of Juarez. Епизод първи вече е направен. Само чакам да спечелим значката Cool, за да мога да го кача, да го ембадвам от YouTube. И следващите клипове вече на Call of Juarez може да са по 10, по 20 минути. И ви казвам, никога няма да няма никога геймплей от мен. Както каза FryPlay. Друго какво да кажа. Надявам се да не се чувам все едно плача. Бяха ми бъгнати слушалките. И зареди. Това е Spec Ops. Тук трябва да оцелявате. Вие сте сам. Виждате. Бях направил в моя профил един епизод. Така. Идват оттатък. Чакайте малко. Няма да ме убиеш! Взехме пушка и малко лагва, извинявам се за това. Така. Спря да лаги. И пак започна. Не трябваше да го казвам. Така, ще минем първа вълна. И ако спечелим значката Cool, вече може да направя по-дълъг епизод. Едно. Така зареди. Но откъде идват? Не мога да разбера. Аха! Така, почти минах частта. Така, мисля, че не казах. Заявката е от Deniplay. Така, първа вълна е мината. И ми се оправи малко лага. Така. Ще си купим, може да минем и втора част.
нямам толкова пари и мисля да събера за трета част. Ами така. Ако не се получи, ако се получи много дълъг, го правя на части. Едно. Да бъдем готови. И не лаги вече. Да се похваля. И FPS-ато ми се дигна и то буквално много. Оттатък. Така, още един убихме. Той лазеше, но все пак лазеше. Аз, който наистина иска да минавам мисии, може и да минавам. Но, не знам, ще видя. Честно да ви кажа, превъртях играта за един ден. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Отдолу всъщност. Откъде идва? Аха! И втора вълна е мината. Ами, аз съм Демончето 98. Да ви е харесал геймплея. И ако Дениплей иска да превъртя нещо отделно, само да ми каже и да ни пише в нашия профил. Така. Ами, аз съм Демончето 98. Да ви е харесал геймплея и чао и на YouTube и на VBOX.